И ето, вече сме пред магазин СВА, където не ме пуснаха да влезна с маска. И сега ще видим дали ще ме пуснат да влезна с боксерки. Така. Сваляме очилата. И слагаме боксърките и с маска. Опа. Не знам как да сложим маската обаче, за да може да се предпази много добре. Да. Чекайте, тук да не да сложим. Сложим маската. Явно така може, уважаеми зрители. С боксърките може, с тениската не може. Да. Мога да кихам, да плюя, няма никакъв проблем. Да. Жаль, че забравих се взема. Да. Собствен. Не бях слагал боксърки, но е така удобно. Така. Тъй, млекце трябва да вземем. Търсим бульони. Търсим бульонче. Те бульончета крием. Девешки бульончета. Девешки ребърца бульон.
грешки по нощта. Така. Грешки по нощта. 4. Три. Четири. Добре. И една трубичка ще скажа. Малка. С карт. Не мога да кажа нищо друго. Уважаеми зрители и господа ръководители, значи не можеш да сложиш тениската, мислих да влезна гол и сложа тениската, но тогава мога да кажа, че е некултурно, нали, влизам в обществени места гол, защото не съм на плажа. И затова отидох тук в една къща, изоставена, и си свалих гащите. Добре, че съм си ги сменял наскоро и с тях ме пуснах. Така че, ако не ви пуснат в магазина, направо се сваляте бельото, слагате си го на главата и така. Нека това бъде протест срещу тоталната простотия, която има по темата. Един е интелигентен протест, защото това закона ни го позволява. Вижте, че може да бъдем с маски за еднократна или многократна употреба, шалче и други средства, покриващи устата и носа. Което означава, че може да си свалите бельото и да си го ползвате съвсем, съвсем нормално в случаите, когато се налага. Да. Благодаря ви и до нови срещи. Поздрави от град Варна. Да. Ане. Силувки, милувки. Чао.